Добро утро, прекрасни хора! Ами да, защо да не изпием още една сутрин кафето си заедно? Трябва да ти кажа, че изключително невероятно удоволствие ми доставя всеки път, когато те срещна някъде или когато ми пишеш и когато ми кажеш, че всяка сутрин пием кафето си заедно. За мен това е наистина огромна, огромна наслада да го чувам всеки път. Нека ти разкажа малко за това как създадох това пространство, нашия виртуален дом в социалните мрежи, в Facebook, в YouTube. Когато се събираме заедно в нашите оазищите, ги наричаме в Пловди, в София, в Бургас, когато се налага аз да отивам в някаква лятна ваканция или в кратка отпуска, винаги съм осъзнавала и съм усещала отговорността си към всички прекрасни хора, с които сме заедно. И те винаги са ми казали колко много им липсват нашите срещи. И това беше основната причина преди 2 години да реша да създам това наше оазище, този наш виртуален дом. Той беше първоначално предназначен за всички онези прекрасни хора, които аз виждам редовно студията ни в градовете, с които практикуваме заедно йога, медитации и въобще супер, супер прекрасни неща. Постепенно обаче, дори неочаквано за мен, започна да се случва така, че към нашата групичка започнаха да се присъединяват хора, които никога не бях виждала, хора, които никога не са идвали при нас на йога и медитация. И тогава за първи път започнах да осъзнавам, че всъщност няма значение дали живеем в един град, няма значение дори дали сме в една държава, в един континент. Ние имаме едно прекрасно виртуално пространство, което има силата да ни събира, има силата да ни обединява. Ако някой ти каже, че да вървиш по пътя навътре към себе си е лесно, ако някой ти каже, че да откриваш все повече тая вътрешна вселена в теб, ще ти коства 1-2 дни, седмица или дори месец, не му вярвай. Този път аз го вървя вече от доста време. И то абсолютно последователно. Точно за това ми се искаше да направя едно местенце за всички нас, където с малки стъпчици всички да започнем да изграждаме и да създаваме все по-здрава тази нишка, която ни свързва с самите нас. Това е целта на всичко, което правя тук в това наше пространство. Винаги ми казваш, да, сутрин, докато си пия кафето заедно с теб, докато давам старта и началото на деня си заедно с теб, ти винаги ми казваш точните неща в точния момент. Да, и това, разбира се, никак не е случайно. А радвам се, че точните неща идват в точния момент, но това, което е по-важно, е, че не спираме с малки крачки да изграждаме тази връзка и да засилваме тази нишка, която ни свързва с самите нас. Защото, в крайна сметка, смисъл на всичко това, което правим, е да ставаме мъничко по-добра своя версия. Наистина с огромна изненада започнах да откривам как все повече хора имаха нужда, откриваха в нашето виртуално пространство, в нашия прекрасен виртуален оазис, все повече хора откриваха стойност за себе си в живота си. Честно казано, не съм го очаквала. Аз знам къде живеем. Знам, че това, което по-скоро би обединил хората в България, това е нехаресването на нещо, това е омразата към нещо, това, което обединява хора, които не са много позитивни, обикновено това са групички, които нещо не харесват. Или това са групички, където има някакъв вид скандал. Или това са някакви места, където всеки изказва своето негативно мнение към някакви процеси, които се случват. И да, тези групички наистина, те много бързо нарастват, те много бързо намират среда, те много бързо намират своите последователи. Нашата групичка обаче е малко по-различна. В нея, поне това, което аз се опитвам и ми се иска, е наистина всеки да намери едно оазище и
за едни 10-15 минутки да се оттегли от злободневието, да забрави за всичко това, което му се случва през деня, да получи още малко стойност, да получи още някоя гледна точка, която да му помогне да направи своя ден малко по-прекрасен, малко по-щастлив, малко по-осъзнат и радостен. Защото аз пък си мисля, че колкото повече удовлетворени хора има, колкото повече хора, които умеят да виждат красивото, колкото повече хора, които умеят да се наслаждават и да ценят и да се радват на малките стойности в живота, толкова по-добър ще стане живота на всички нас. Защото аз знам, че ти безкрайно добре усещаш, че когато ти започваш да променяш теб, ти без да искаш започваш да влияеш на много хора около теб. Много хора около теб започват да се учат от теб, да взимат от твоята хубава енергия, да се радват на твоята свежа, ведра и така положителна компания. Ако всеки един от нас се опита да окопае своята градинка, ако всеки един от нас се опита да направи така, че в неговата градинка да бъде красиво, да има прекрасни ухания, да има цъфтящи цветя, да е поотмахнал плевелчетата, да я полива, да я обгрижва. Ако всеки един от нас се погрижи за неговата градинка, тогава всички ние ще можем да се радваме на една прекрасна реалност, която да създаваме заедно. Защото всички ние така или иначе сме свързани. Защото всички ние така или иначе градим заедно една нова реалност. И аз мисля, че ти го усещаш. Преди няколко дни в студиото в София на йога практика беше една много симпатична жена от Холандия, която каза, че в петък, т.е. вчера, се е прибрала обратно. Винаги, когато при мен дойдат хора, които не живеят в България от известно време, винаги ги питам, намират ли разликата в България всеки път, когато се връщат. Защото когато ние живеем в тази реалност всеки ден, като че ли по-трудно можем да виждаме тези стъпки, които правим като общество. То същото важи за самия теб. Ти живееш със себе си всеки ден, ти осъзнаваш себе си всеки ден и понякога малко по-трудно хващаш тези стъпки на прогрес, които правиш сам за себе си. Обаче, когато някой те вижда от време на време, той като че ли малко по-лесно може да проследява тези всъщност малки стъпчици, които са се превърнали в една огромна крачка, която си направил напред. Та в този ред на мисли, аз винаги питам хората, които не живеят в България, намират ли промяна в българите и въобще в мястото като цяло. И всички, абсолютно всички ми казват да. И тази промяна не започва някъде отвън. Тази промяна, която при нас започва да се случва наистина все по-осезаемо. Тази промяна започва от всеки един от нас. Когато ти си неудовлетворен, когато ти си ядосан на всички, когато всичко ти е накриво, когато си недоволен, когато не умееш да цениш, когато не умееш да благодариш, когато не виждаш красивото, такъв е и света, който се проектира пред теб. Това е, което ще ти се покаже в света около теб. Когато обаче започваш малко по малко да поемаш живота си в свои ръце, когато започнеш да осъзнаваш, че да, има много външни обстоятелства, които може би ти пречат, но основното нещо, за да видиш тази промяна, за да я усетиш, е промяната да се случи вътре в теб. Колкото повече усещаш, че онова, което променяш вътре в себе си, е основата на това, което ще се проектира навън към света. Колкото повече поемаш отговорност за онова, което се случва вътре в теб, толкова по-малко започваш да се сърдиш на света около теб и на другите, толкова повече започваш да бъдеш самостоятелен и да изграждаш една абсолютно различна реалност за себе си. Когато ти започнеш да изграждаш една абсолютно различна реалност вътре в теб, тя започва да се проектира и в живота ти. Когато тази реалност започне да се проектира в живота ти, защото безспорно всичко това, което ти се случва, става все по-приятно, все по-красиво, все по-изпълнено със съдържание, все по-изпълнено със светлина и смисъл и радост.
тогава ти без да искаш започваш да помагаш на хората около теб. Само си помисли, ако до всяко добро същество застане още едно, дори не толкова буквално, когато ти започнеш да се чувстваш добре, ти го предаваш на всички хора, с които общуваш. Когато ти си ведър, усмихнат, добронамерен, това се предава на хората срещу теб, на хората, които те виждат всеки ден. И малко по малко ти започваш да влияеш положително на всички хора около теб. Защото ние всички сме свързани и защото промяната винаги идва отвътре. Ето защо съм толкова изключително щастлива, че нашата групичка нараства все повече, защото това се случва по наистина много постепенен, много естествен и много натурален начин. Защото това е един от начините, поне това е начинът, който аз разбирам, с който мога да допринеса за това хората да бъдат малко по-щастливи. Когато започнеш да намираш това удовлетворение вътре в теб, ти започваш да го предаваш и на хората около тебе, защото доброто, добрата енергия, добронамереността, светлината, те са заразни. Една добра мисъл има силата много по-голяма, отколкото една лоша мисъл. Една добра постъпка има много по-голяма сила, отколкото една лоша постъпка. И това е един от най-прекрасните начини да растем заедно, да се променяме заедно, да се учим заедно, да добавяме стойност в живота си, да добавяме стойност в живота на хората. Защото когато ти си помогнал на себе си, когато ти си направил голямата трансформация в себе си, само тогава знаеш как да помагаш и на другите. Само тогава би могъл, доколкото е възможно, разбира се, защото всеки човек се намира на свое собствено място и в своя собствена пътечка, уважавайки пътечката на другия, да му подадеш точно онази информация, от която той има нужда в конкретния момент, за да му помогнеш малко по-бързичко да достигне до себе си, малко по-бързичко да поеме тази отговорност и да осъзнае всъщност, че живота е прекрасен. Защото ако ти вярваш, че живота е труден и тегъв и е борба, това ще се превърне в реалност. Вселената ще го валидизира, тя ще направи така, че то да бъде абсолютно вярно за теб. Обаче, ако ти вярваш, че живота е прекрасен, ще се случи абсолютно същото. Вселената ще го валидизира, Вселената ще направи така, че то да започне да се проявява, да се манифестира в живота ти. В каквото и да избереш да вярваш, то ще се превърне в истина за теб. В каквото и да избереш да вярваш, рано или късно то ще се превърне в твоя реалност. Рано или късно то ще ти се покаже точно по този начин. Аз избирам да вярвам, че животът е прекрасен. Аз избирам да вярвам, че всеки човек следва своя път, всеки човек следва своята лична легенда. Аз избирам да вярвам в това, че понякога всеки човек има нужда от мъничко подкрепа, от мъничко побутване, от мъничко точни думи в точния момент, от мъничко усещане за заедност, от мъничко усещане за това, че не е сам. Защото много често хора като мен, хора като теб, хора като нас имат това усещане, че са сами. Имат това усещане, че никой не ги разбира. Имат едно усещане, като че ли живеят на съвсем друга планета. Аз винаги съм имала такова усещане. Все едно, наистина говоря на някакъв друг език. Но сега вече осъзнавам, че всъщност имаме начин да бъдем заедно, имаме начин да се открием и това е истински прекрасно и това е истински вдъхновяващо. Благодаря ти! Благодаря ти за това, че всяка сутрин пием кафето си заедно. Благодаря ти за това, че всяка сутрин поставяме началото на деня си заедно и го поставяме по един много прекрасен начин, вливайки една светлинка в началото на деня си, вливайки едни красиви мисли в ума си, защото знаеш, че красивите мисли ще доведат в деня ти красиви неща, хора, случки, събития, на които да се наслаждаваш през целия ден. Благодаря ви, прекрасни хора, за това, че сте толкова добронамерени към мен, за доверието,
което ми оказвате, за подпълната подкрепа, която ми дават. Благодаря ти за това, че усещам наистина светлината, добронамереността, обичта. Благодаря за нашата заедност. Благодаря за това, че заедно създаваме нашия виртуален оазис, нашия виртуален дом, който го подреждаме по все по-прекрасен начин, така че истински да се чувстваме комфортно, когато сме тук. Нека да имаме и едно такова пространство. Едно пространство, благодарение на което да добавяме стойност, истинска стойност в живота си, в деня си, истинска стойност и осъзнаване за това колко е специална връзката ни с самите нас. И когато връзката ни с самите нас се превърне в нещо специално, тогава връзката ни с всички останали хора става наистина нещо изключително светло, чисто и специално. Сега ти пожелавам една магична събота, един прекрасен уикенд, пълен с много-много светлина, пълен с много красиви мисли. Откривай, търси, забелязвай, бъди благодарен за всички малки, големи, прекрасни прекрасности, които имаш в живота си и в деня си. До скоро! Вълшебен, магичен и много дъгичен ден. И да, нещо много важно. Дъгичен. Какво е значението на думата дъгичен? Аз съм го обяснявала и преди, но сега ще ти го кажа отново. Преди, може би половин година, моята дъщеря се възхищаваше на нещо, което и имаше абсолютно цветни отблясъци във всички цветове на дъгата. И тя не знаеше как точно да изрази колко е красиво, колко е супер красиво това прекрасно нещо, което наблюдава в момента. И тогава каза: мамо, виж колко е дъгично това. И аз всъщност осъзнах, че тази дума е толкова пълноцветна, толкова пълнокръвна, има толкова дълбок и прекрасен и всеобхватен смислово съдържание, което носи със себе си, че реших, че тази дума ще си я въплатим, ще си използваме, защото тя вибрира в наистина много висока частота. Дъгичен. Една дума, която казва толкова много прекрасни неща. И аз много благодаря на моята дъщеря, която ми подари тази дума, която откри тази дума за всички нас. Така че, напомням, животът е прекрасен. Нека да имаш един магичен, дъгичен и истински вдъхновяващ ден. До скоро!